Хижата беше стара, но здрава, дървена. Миришеше на смола. Вътре, огнище, един прозорец и най-важното – сухо. Смехът утихна, когато затворихме вратата. Дъждът клокаше по пактове. Стояхме един срещу друг, мокри, дишащи по-бързо от бягането. Он извади запалка и запали огън. В пламъците лицето му се промени толкова красиво, тихо. Ще изсъхнем, каза. После ще премина. Или ще остане. Дъждът не стихваше. Не беше бурен, но постоянен, като шепът, който не можеше да го душиш. Аз седнах на пейката до стената, а той се суетеше край огъня. Сложи още едно дърво, провери вратата, огледа прозореца. Няма смисъл да се връщаме сега, каза спокойно. Пътят на пак е кален. Може да затъне, а и вече се стъмнява. Не звучеше като извинение. Звучеше като грижа. Добре, казах. Той отвори старата рака в ъгъла. Имаше някакви отдела вътре, прани, макар и изпелели. Разгърна едно и го постави на дървеното легло. После постави другото в края. Сякаш за мен. Леглото е тясно, но няма да ти е неудобно, ако спиш на него. Аз ще бъда на пейката. Не протестирах. Само наблюдавах. Мъж, който не настоява, а предлага. Не доминира, а се грижи. Седнахме отново пред огъня. Мълчахме. Не защото нямаше какво да кажем, а защото между нас вече всичко се казваше и без думи. Той се пресегна към термоса. Чаят още е топъл, каза. Ще ти стопли ръцете. Подаде ми чашата, усетих как пръстите му се докоснаха до моите. Топли, напукани, но внимателни. И тъкмо, когато исках да кажа нещо, той се усмихна тихо. Не съм планирал това, рече, но не съжалявам. Погледнах го. И аз не. В този миг всичко се промени, макар че не направихме нищо. Не се прегърнахме, не се целунахме. Нещо се премести в нас, като плоча в земята, която намира новото си място след земетръс. Огънят пухаше тихо, а сенките по стените се протягаха като стари спомени. Седяхме близо, но недокоснати. Бяхме се преоблекли. Той ми подаде суха риза и одяло, като се обърна деликатно с гръб. Беше нежен, внимателен и с особена сдържаност. Студено ли ти е? Прошепна той, когато една капка от покрива се плъзна надолу по ламарината. Не от студа, казах. Не от студа, а от мислите, които ме преследваха. Погледна го. Взираше се в огъня. Сякаш се опитваше да укрути нещо в себе си. Тогава просто се наведох към него, нежно, бавно и го изненадах. Целунах го. Усетих как ръцете му се напрегнаха, после се отпуснаха. Очите му не срещнаха, в тях нямаше изненада. Имаше топлина и нещо като благодарност за моята смелост. Мога ли и аз да те целуна? Прошепна той с онзи глас, от който ми побиваха тръпки. Аз се усмихнах едва. Вече не помних от кога бях чувала някой да пита така, с такава несигурност и такава смелост. Вече го направи, казах. Плената й още беше полуснати, мека, лека и ужасно истинска. Дъхът й, смес от дъжд, чай е нещо, което можеше да ме смаже. Тя ме целуна. Не очаквах, не и така. Имах план да мълча, да не се доближавам твърде. Когато устните й докоснаха моите, всичко в мен се разтвори. Исках я. Исках да прокарам ръце през косите й, да усетя рамените й под пръстите си, да я целувам докато останем без дъх, да я почувствам цялото си тяло без преструвки, без задръжки. Но не го направих. Спрях се не защото не можех, а защото не биваше. Защото в тази жена имаше нещо, което не се взема. Тя не беше като другите. Не беше игра, не беше трофей. А аз не исках да остана още един, който да й се залепи заради името й, къщата и властта й. Не исках да рискувам да й оставя съмнение, че докосването ми е сделка, че близостта ми е пресметната. А не беше.
никога не е била. Тя мълчеше, гледаше огъня. Светлината цънцуваше по лицето й и аз виждах всичко. Извивките на шията й, меката сянка под очите й, устните още леко влажни. Усетих болката, желанието, гнева срещу себе си. Но гордост, че устоях. Защото истинската близост не започва с притежание, а с търпение. Тя все още мълчеше. Не се беше отдръпнала, но и не настояваше. Беше наведена леко напред с длани, близо до коленете си, загледана в пламъка. Изглеждаше спокойна, но аз усещах. Дъхът ти беше малко по-бърз. Влязох в сянката за миг. Протегнах ръка към одеялото, което бях метнал в ъгъла. Без да говоря, го разпънах и го подадох към нея. Очите й срещнаха моите. Не се усмихна, не кимна. Благодаря. Гласът ти беше по-тих от преди, почти като шепот. Седнах малко по-далече, точно толкова, колкото да й кажа. Оставам, но ще чакам. Нямаше нужда от думи. Тишината между нас не беше празна, а плътна, топла. Пулсираше като нещо живо. В този момент знаех, ако я докосна сега, ако се наведа и я целуна отново, тя няма да ме спре. Но щях ли тогава да остана онзи мъж, когато тя целуна първа? Затова не го направих. И мисля, че точно за това тя се приближи до мен сама, малко. Не ме докосна, само още по-близко. И за пръв път, откакто бяхме заедно, си позволих да си кажа. Може би вече не се страхува от мен. От време на време някой дърва пукаше, като че ли самата гора се отдъхваше след дъжда. Дора бе загърната в одеялото. Забелязах леко потрепване в раменете й. Без да говоря, станах, оправих загасващият огън и отново седнах до нея, не много близко, но достатъчно, че топлината ми да достига до нея. Тя не помръдна. Само след миг вдигна ръка и я сложи върху моята. Не я стисна. Сякаш да търсеше нещо от мен, но този път, този нежен допир, топъл и женски, бе повече от покана, прошка, доверие и отговор. Погледнах я, без да я изучавам, без да я изпитвам. Просто се загледах. Тя също се обърна леко към мен. Усмивка не разцъфна. Не беше време за усмивки. Но погледът ти, онзи поглед, с който ми бе видяла още в сутерена, сега светеше по-меко. Благодаря ти, Влад, прошепна. За какво? Че те има. Не отговорих. Вместо това леко преместих дланта си така, че пръстите ми да се плъзнат под нейните. Тя не отдръпна своята длан. Така седяхме, без думи, дъждът навън бе спрял. Тя спеше. Лицето й беше спокойно. Без онзи строг израз, който понякога слагаш като маска в офиса. Тук нямаше нищо за доказване. Нито графики, нито решения, нито хора, които чакат от отговори. Само тишина, огън и тя. Седях на пейката с гръб към стената и я наблюдавах, но не можех да откъсна очи. От кога я гледам така? Не от първия ден, тогава още се пазех. Но в сутерена, да. Тогава нещо се обърна, когато слезе при мен с онзи леко, разсеян, забързан поглед и после застина. Видях го. Видях как ми гледа. И от тогава всяка нейна дума, всяко движение започна да оставя следа. Но не казвах нищо. Не можех, защото какво щеше да си помисли? Че съм дошъл заради нея? Че съм се приближил заради позицията й, за парите, властта и името? Така изглежда отстрани. Мъж от ниско ниво, както ги наричат някои, които се въртят около шефката си. Във всеки офис има такива приказки. Но това не беше игра. Никога не съм искал богатството й.
Не го разбирам, не ми трябва. Всичко, което правя, го правя с ръцете си, съзнанията си, с плътта си, а тя беше повече от това. Не като блясък, а като истинско присъствие. И ето ни тук, сами, в хижата. Тя се довари не защото й доказах нещо, а защото просто бях там, когато трябваше. Точно за това сега не мога, не бива да й покажа какво усещам, защото ще разваля всичко. Ще й дам повод да се съмнява, че доверието й е било грешка. А аз бих понесъл да не съм до нея, но не бих понесъл да остане разочарование в очите й. Затова мълчах. И когато се размърда под одеялото, инстинктивно се дръпнах в сянката, за да не разбере, че съм още буден. Не защото криех нещо, а защото сърцето ми вече беше казало всичко, а тя все още не трябваше да го чува. Отворих очи още преди първите слънчеви лъчи да проникнат през малкият прозорец на хижата. В тишината на ранното утро почувствах тежестта на присъствието до себе си. Дора все още спеше, спокойна и уязвима, сякаш природата беше решила да ни обгърне със своята нежност. Наблюдавах я тихо, без да искам да я събудя. Всяко нейно движение беше за мен откровение. Как леко се е свила, как дъхът е равномерен, как устните й все още пазиха мекотата на съня. В този миг усещах целият копнеж, който ме изпълваше, силен, бурен, но задържан от дълбокото уважение и страх да не я изгубя, ако прекрача невидимата граница. Изведнъж тишината бе нарушена. От това се чуваше трок от стъпки, които се приближаваха. Напрегнах сетивата си. Някой беше дошъл. Чуваше се тихо, но отчетливо звуци от бавни стъпки по земята. Станах бавно, безшумно и се приближих до прозореца. През мъглата се показа силует. Възрастен мъж с широкопола шапка, носещ в ръце кофа. Вероятно беше собственикът на хижата, дошъл за сутрешните си задължения или просто да провери дали всичко е наред. Върнах се при Дора и леко я разбудих. Тя отвори очи, обърна се към прозореца и мигновено разбра. Вдигна се на лакти, погледна към вратата, после към мене, кимнах, нека се приготвим. Ако искаме да останем тук, още малко трябва да сме готови за компания. В този миг усетих как в нас се установи мълчаливо доверие. Усещането, че заедно можем да се справим с всичко, дори с неочаквани гости. И докато вратата се отваряше, вече знаех, това не е само една нощ в хижата. Това е началото. Огънят в камината пропукваше тихо. Тък му бях подал одеялото на Дора, когато вратата изкърца и се отвори. На прага стоеше възрастен мъж с шапка, държащ на ръч дърва. Очите му проблясваха. Замръзна за миг, сякаш не вярваше на гледката. Двама млади, сгушени до камината. Аха, има живот вътре, каза той с провлачен, топъл глас. Изправих се. Дора леко се дръпна. Извинете, не знаехме, че някой ще дойде, казах. Това място е празно 9 месеца в годината, махна с ръка старецът. Само минавам от време на време за дърва, за спомен. Очите му минаха по лицето на Дора, после по моето. Семейство ли сте? Тишина. Никой не отговори. Дора леко сведе поглед. Старецът се усмихна кротко. Нищо де. И аз не бях, когато доведах моята тук. Босонога дойде. После 35 години я гледах как се грижи за домът ни. Засмя се. От тук започнахме, от този огън. Той пристъпи напред, остави връзки сухи съчки до камината. Пазете си тишината и топлината. Не я пускайте да изтине. После кимна и без да чака отговор, излезе в утрото. Сватбата беше тиха, без фанфари, без фойерверки, без мъчителни речи, само малко музика и двама безкрайно влюбени, застанали един до друг. Той с очи грейнали от радост и щастие. Тя, с душа препълнена с благодарност към съдбата,
за дързостта да изрече някога: казвал ли ти някой, че си красив? Ръката му държеше моята здраво и уверено, защото знаеше, че никога за нищо на света няма да я пусне. Казах ми се да в малката градина до къщата. В същото място, където преди месец седяхме на дървената пейка, още неуверени, но вече свързвани. Там, където Влад ме попита дали бих искала чай. А аз вече знаех, че го искам в живота си. Старецът от хижата ни изпрати кратка бележка. Понякога една нощ стига да започнеш завинаги. Пазете си огъня. И го пазим. Все още, когато се събуди през нощта и го видя как спи с едната му ръка върху моето рамо, усещам това, което съм търсила цял живот. Човек и спокоен дом. Аз още не мога да повярвам. Не в самата сватба, не в пръстените, а в доверието и съгласието между нас. Взаимното мълчаливо разбиране. Между нас няма нищо недоизказано, нищо празно. Можех да сбъркам. Можех да избягам. Да приема, че такава жена не е за мен. Че ще си помисли, че искам заради онова, което има, а не заради това, което е. Но останах. И тя остана. Сега знам. Не силата й ме оплаши, а истината, че мога да я обичам. И да бъда обичан такъв, какъвто съм. А това е единственото богатство, което не се губи. Дора тихо прошепна като на сън: съдба. Усмихнах се, седнах тихо до нея, пригърнах я през раменете, наведох се и прошепнах: любов. As he ascends from the ocean's